Къде си била учител? Аз не съм те виждал никой. Аз не седела и изобщо не съм записала и си си да не И какво? Аз самите скочих директора лично. Аз като му казах, викам, сериозно момче, защото ти си малко проводинение. И там, лично дойде да ме пита. И аз казах за тебе добри неща. И сега какво стана? И сега дойде да ме пита пак, му каже, той не знае какво на мен, какво ми направи. Ама аз не учиш тук. Аз знам къде учиш. Къде? Аз знам къде учиш. Къде? Защото аз не съм тук, аз съм в Плевен сега. Лично директора ми е приятел и ме пита за теб, защото живее в Ясен, така и така. Да, но къде уча? Сега какво трябва да ти кажа? Защото не знаеш. Защото знам. И Къде? сега, ако дойде директора да ми иска мнение, да ме пита за тебе, тогава ще му кажа как си се подигравал и какво си правил. Да видиш, без нищо се разправям с тебе. Аз с много добри намерения дойдох, какво ти казах? Ела бе, Леля, така и така, не се закачи с Алия и ти ми се хили, ти се подиграваш, ти ме гледаш нагло, защо? Кажи, така е, бихия, та ме накара, всичко знам. Защото Лия изобщо не те познава тебе. И се ти каза защо? То го знам. Кой, чие и така нататък. То горе-долу така. Но тебе изобщо Лия нито вика мама го познавам това момче, нито вика нищо. Кажи ти защо трябва да се повлияваш по нейния пол? Че аз никога не се повлия на тази глупачка по акъла, но... Ама, верно е глупачка, даже аз знам, че сте накарали. Обаче някой път, като дължа ми се извиниш лично ти, това пред тия не, лично ти дължа да ми се извиниш и да кажеш, Лело, и се извинявай, тогава ще ти кажа. И знам защо сте накарали. И то ще кажеш, права беше. Права беше, Лело, и се извинявай. Сам ще ме кажеш. Какво ще кажеш, права беше. Все едно това на мен да ме накара някой, иди ти се карай с тази жена. Ама как ще да се карам, като аз нито я познавам, нито нищо. Нито ме е обидила, нито ме е засегнала. Защо? Да, но... Знам аз. Като дойде ми се извиниш, лично знаеш. Там живея в това. Да, знам. Така. Като дойде ми се извиниш, Леля, аз никога до сега не съм нагрубила на те. Ето, питай ги, те си тук. Нито съм закачала деца, нито нищо. Но много болно ми каза и много болно ми стана, защото човек, който е бил там на станцията, мене